Теб търся. Защо те търся? Да ти покажа една сладурска къщичка в село Песнопой, разположена в парцел от 670 квадратни метра. На асфалтов път, разполага с канализация. Ти, докато разглеждаш къщата, обърни внимание и на подпокривното пространство, защото е сползваем. А аз ще прибягам до баните, защото са на 5 минути пеша. The water's warm and shallow. I get so low. Calypso. We get high.